държавният здравен инспектор, доктор Ангел Кунчев е при нас. Добре дошли, докторе. Добре, заварали. Здравствате, виждам. Да. Не ви хвана, не ви застигна грипа. Тази година. Еми, ние решихме тази година, вместо само да даваме препоръки, да дадем и личен пример. И с ръководителя на офиса на Световната здравна организация, мисля, че беше ноември месец или край на октомври, се имунизирахме така публично и действително се убедих, че това върши работа и ни предпази сега, тази година от заболяване. Чукайте на дърво за сега, че може да има съмнение. И втора, може да има и втора вълна. Вижте, специално тази година. Може да, това се е случвало. Не, че някой може да го предвиди, но е имало такива епидемии двувълнови. Но поне за сега нямаме информации от където и да било, които да сочат на там, така че надявам се това да не стане. А отделно така съвпадението на щамовете, които бяха в ваксината с реално циркулиращи, най-вече H1N1, показва много висока ефективност, до 82% по данни на канадското министерство на здравеопазването. Което е добре, защото по принцип, да, ние знаем, че голяма част от ваксините се разработват на базата на предходната година и на щамовете от предходната. Затова разпространеното мнение, че няма смисъл да се ги слагате, защото те следващата година други ще циркулират. Ами опитват се производителите винаги да са в крак с тия промени и да включват тия, които се очаква да предизвикат, но не винаги 100% може да се улучи. Така. Но 82 е доста голяма. 82 за тази ваксина е много добро постижение. Имали сме години с 40-50, което пак върши работа, но не е достатъчно, не е убедително. Сега обаче е било добре. След малко ще се върнем към темата с ваксините, защото първо трябва да изясним случилото се у нас покрай този грип, който оказа се тази година изключително смъртоносен. Знам, че ще ме поправите, ще кажете, че то не е от грипа, от осложненията покрай него, но да направим уточнение за зрителите, че поканихме представители на Министерство на здравеопазването, които категорично отказаха и казаха, че вие сте единствения, който можете да говорите. И сякаш в Министерството няма отговорни, които да се занимават с проблемите около грипа. Правим това уточнение и въпросът трябва да са към вас, за съжаление. Защо проспахме тази голяма вълна, която заля Румъния 3 седмици преди нас? Там видяхме над 50, мисля, със смъртните случаи, които имаше. Не направихме абсолютно нищо по въпроса. Защо? Ами то по отношение на грипа, мерките, които могат да се прилагат, както при другите заразни заболявания, не са много ефективни. Аз не знам страна, която каквито и мерки да е предприела, избягнала грипна епидемия. Няма такава. Има обаче значение колко е интензивна епидемията и колко са осложненията. Всъщност, ако ние се борим и се опитваме да предотвратим нещо, то са тежките случаи и смъртните случаи. Това е по-важното. А това, че един здрав организъм млад ще изкара грипа за една седмица без каквито да е последици, не е толкова фатално. Това се случва всяка година. Конкретни случаи знаехме. Обаче, че този щам ще бъде изключително смъртоносен, ще предизвика много сериозни осложнения. Нашите съседи имаха 3 седмици се бореха с това, всеки ден отборяваха десетки жертви на грипа. Защо нямаме ли система, която да може да има някакво, айде, ранно предупреждение, звучи много странно, но си спомням, че когато имахме така проблем с някакви други зарази, които сравнително малко хора засягаха, се затваряха летища, правеше се каква ли не е кампания, предположение, че смъртните случаи бяха 1 или 2. Да, разбирам, кое имате предвид и за ебола, и за зика, и за точно други заболявания. Така. А малко е по-различно, защото те представляват особено опасен заболяване с огромна смъртност. Вижте, дори при тази тежка ситуация за грипа, вие сте прави, че тази година грипната вълна не само у нас, навсякъде на Балканите и в Европа, предизвика доста сериозни осложнения и доста хора загинаха. Не, че в предишните години сме нямали жертви. Всяка грипна епидемия се взема данъка под формата на човешки животи. Една малка разлика има, че тази година беше сред млади хора и това правеше много впечатление. И второто е, че макар като процент да не са повече осложненията, дори са по-малко, те са тежки. Има пневмонии, при които каквото и да направиш, общо взето това се случи при някои от децата, в рамките на 48 часа развиват такава белодробна недостатъчност, че никакви медикаменти не могат да помогнат. Ако пък има и закъснение, както при някои от възрастните хора, опити да се самолекуваш, опити да си останеш къщи 2-3 дни без да предприемаш някакви мерки, обикновено резултатът е точно този. Сега за Румъния. Грипната вълна не почва едновременно както в Европа, така и вътре в страната. Вие виждате, че тая година Бургас и Ямбол бяха едни от първите и едва 2 седмици след това се включиха големите градове и Пловдив, и София накрая. Така че това, което видяхме в Румъния, то се повтори преди това. Не зная защо, това е трудно да се каже, но тази година грипната вълна в Европа почна от 3 места. Обикновено идва винаги от запад. Сега пак имаше в Португалия и в Норвегия най-много случаи най-рано, но другото място бяха Турция и Украина.
Оттам, от Украина, постепенно се пренесе в Румъния. Ние бяхме малко след това. Така беше развитието на вълната. След нас и Западните Балкани. Което очевидно за всички нас, нали, че това нещо става и чрез свободното движение на хора, които преминават по границата, не се контролират естествено. В никакъв случай не говорим тук за затваряне на границите, за такива крайни мерки, естествено. Не, това ще бъде дори да го направим. Въпросът е обаче, че не виждаме да има някаква друга система и почваме да се чувстваме странно. Все пак държавата е държава, за да защитава хората, точно включително и от болести. Само, че хората, ако не искат сами да се защитят, държавата не може кой знае какво да направи. Спомняте ли си, че от края на септември непрекъсто повтаряме, че трябва да се имунизират, особено рисковите групи? Това го правим всяка година. Знаете ли колко се имунизират? Колко? Между 2 и 3%. А тази година даже били. Знаете ли колко са в страните с така достатъчно много опит и висока здравна култура? Да вземем Холандия, Испания, Великобритания, защото те са успяват да имунизират 80-85% от рисковите групи. Никой не говори, че трябва масово, едва ли не всички хора да се имунизират. Но тие, които държим да предпазим, ако го бяха направили, ефектите щяха да са съвсем други. Второ, препоръчваме да не се ходи болен на работа. Ами, то бяха скандали по градините и по яслите, защото детето е с видими прояви, тече му нослето, не се чувства добре, някой с температура и тъй като майката има проблеми някъде да го стая, не я обвинявам. Знам, че понякога е тежко, но не може заради собствените проблеми, ще вземеш болнични, ще вземеш отпуска. Не може да заразяваш чужите деца за това, че в момента няма къде да оставим детето. Всеки търси някакъв начин да се оправя и това трябва да бъде правилната стъпка, правилната политика. Пазете другите, не ходете болни на работа, не оставите децата си да ходят болни на градина, ясла и на училище и тогава и броя на тези случаи общо заразените, а и тежките, ще бъде естествено по-малък. Сигурно би било по-лесно, ако се разберете за това с бизнеса, тъй като знаете, че така има проблеми с тези първи три дни, знаю, които се плащат. Не, това е фактор, няма, знае, и затова ви казвам, че въпросът ми при всички положения не е към вас нищо, че министерството прехвърли към вас топката, но ако държавата не се координира с бизнеса по отношение, особено на заболяванията и при децата, и продължава този проблем с първите три дни, ние очевидно ще си въртим в един такъв затворен кръг, за да може на бизнеса да му е удобно, ние да ходим болни на работа, нали така? Ама то най-интересното е, че не е в интереса на бизнеса. А при първите случаи, да, може да се кажат по-добре да продължава да работят, да не се бърка работа. И една седмица след това е, че това е толкова масово, че се провалят не само учебния процес, провалят се на много места и производствения процес. Така че допуснеш ли някой друг да зарази колектива, естествено резултатите идват в рамките на 2-3 до 7 дена. Обясняваме го всеки път, търсим съдействие. Сега аз разбирам, че не всеки ще реагира адекватно. Има хора, които така ли иначе няма да не разберат. Освен ако няма твърда политика от страна на държавата и не задължи именно при заболявания за деца, родителите да могат да ползват и да им се плащат тези дни в пълния размер. Ами то не е отпаднало. Значи родителят, ако потърси съответната помощ от личен лекар и той предпише, то ще ползва. Сега взаимоотношенията с работодателя са малко друга работа. Но вижте, има и добри примери. Ме ми прави впечатление, че последните няколко години представителства на големи западни фирми, много добре правейки си сметката от какво печелят и от какво губят, имунизират целите състави, разбира се, по желание, който не желая, няма да се имунизира, но предприемат тази вакцини. Ама няма знаете? Начин. Нямаме друг. Това е най-ефективното средство. Колкото и да не харесвам вакцината, защото е слабо ефективна, сравнена с другите, тя е най-доброто, което имаме. Споменахте Световната здравна организация. Очевидно около нея и нейните предупреждения ще се въртим по време на целия ни разговор. Става въпрос за антиваксарите, тези, които тя обяви за най-голямата заплаха през тази година, а именно ширещата се мода да не се вакцинираме. Не само от грип, а и от другите задължителни вакцини. Ах, то грип е последният проблем в случая. Важното е да имат тези, които са срещу много сериозни заплашващи живота заболявания в детска възраст, каквито са и коклюш, и полиомиелит, и морбили, и всичко, за което прави имаме ли за момента данни в нашата страна какъв е броя на родителите, които отказват категорично вакцинация? Ами ще ви... Вероятно ще ви очудя, имаме такива. Сега може Браво. Би не са абсолютно точни, Точно но тези, да които са заявили официално, че не желаят, подписали са декларация и тя е дадена на общо практикуващ лекар, съвсем не са много. Те са под 1%, за щастие. Има обаче по-голяма част, които не го заявяват активно, не подписват никакви документи, но по някакви тяхни пътища, къде с натиск, къде по други начини, се договарят и се пишат като направени неизвършени имунизации, което вече, ако ме питате мене, се е престъпление от всяка гледна точка. И от юридическа, и от човешка, и от медицинска. Вие сигнализирали ли сте органите на реда, за да може да, да ги сигнализирате тогава, когато установите със сигурност, че това е така. Ако и двете страни са заинтересовани, става много трудно.
А в случая е така. Не може да кажете, че няма как да упражните контрол върху лекарите. Имате със сигурност. Въпросът е да ви помогнат и полицията, и прокуратурата. Това тъй става това наистина... ежедневно. Колегите епидемиолози, които всъщност проследяват процеса на имунизация, те отпускат ваксините на общо практикуващите, проверяват после изпълнението. Правим такива насрещни проверки, разпитваме родителите, направена ли имунизацията или не. Но наистина не е много лесно. Ако пак казвам, ако двете страни са договорили, не казвам, че това е масово явление, напротив, слава Богу, са отделни единици, но го има и ние знаем, че има такава практика. Което до какво може да доведе е съвсем скоро у нас, обаче по отношение на задължителните ваксини, докторе, кажете ни. Може да доведе до това, което се случва във всички страни около нас. В момента, епидемия, миналата година и по-миналата, с епидемията от морбили, която се дължи на 100% от падане на имунизационното покритие под 95% за дълъг период от време, а всъщност тези страни не е 95%, там падна под 70-80%. Първо беше Украина, сега Румъния, Сърбия, Гърция. Имат по няколко хиляди случая. За Украина и за Румъния говорим за 30-40 хиляди. За Гърция и Сърбия за около 3500-4000. Те са около нас, съвсем наблизо. Абсолютно наблизо са. В тази ситуация успяхме, имаше 2-3 пъти внос на заболяването и при нас. Единия път от Италия през Гърция, един път от Англия, един път от Германия. Въпреки това имаше по 2-3 засегнати лица от контактните, но не можа да се разпространи заразата, просто защото не можа да намери неимунни деца. Което е очевидно постижение. Дори в групите, които мислихме, че са с по-висок риск, в ромските махали имаше вкарана заразени деца и в Столипиново, и на други места, в Сливен, в Варна. А въпреки това не намери почва, което е много добър признак. Дай Боже да го задържим и имунизацията да не падат. Предупредете обаче от морбили, варицела, така опасностите, какви са уврежданията, какви са и следователно смъртните случаи? Морбили е много тежко заболяване. Сега не казвам, че който се зарази едва ли не със сигурност свърши със смъртен случай. Слава Богу, съвсем не е така. Тежките осложнения са 2-3%. Смъртните са обикновено от 0,1 до 0,5 до 1%, но и това не би трябвало да си позволяваме. В съвременния свят, в който имаме ваксина, доказана, работеща, ние да оставим на Балканите няколко десет хиляди деца да боледуват и няколко стотин да измрат е безумно. Абсолютно нечовешко. Знаете, обструкциите на родителите са, че има смъртни случаи след поставяне на ваксини или увреждания, които стават така за цял живот. Това са основните притеснения. Много обичам тая тема. Айде да ми кажете името на този смъртен случай в България, дето е възникнал след ваксина. Айде има с име, възраст, място, за да го провериме, да кажем. Кажете, кой има интерес да ги плаши така и да разпространява подобна информация? Защото ако кажем, че от ваксините, че у ваксините печелят фирмите, които ги произвеждат, и държавата, която плаща в големи количества, за да ги закупи, ако кажем, че там има някаква далавера, то каква е далаверата да лъжи хората, че има? Ами нека да видим и този въпрос, защото е интересен. Често го задава. Знаете ли колко струва ваксината за грип, например? Колко? Преди, когато беше трикомпонентна, беше 10-11 лева. Сега новата, която включва 4 щама и е по-модерна, е 20 лева. Вие, ако се разболеете от грип и влезете в аптеката, колко ще оставите за най-елементарните лекарства? За сиропче, за главоболие, за 50-60 е минимум. Да, да. Така че да се твърди, че това е голяма далавера и много печелят фирмите, и това не е вярно. Естествено, който произвежда нещо, се стреми да печели. Но най-малкия частта, която дава бюджета за ваксини, е под 1%. Ако някой си мисли, че това са големите пари и там се правят договорки, какви договорки? То е търг. Обявяваш, казваш какво искаш, явяват се всички. И защо ли вярваме и на търгове, нали? Виждате, сега е поредната афера, виждате, че ние сме се в афери, сега някой го потушва. Ама искате ли да ви кажа, че вероятно точно това е причината? Поради срива на доверието във всичко, в държавата, в държавните институции, във всичко, и доверието в ваксините пада. Значи, от една страна, избираш личен лекар за децето си, от много имена, от в края на краищата, и после не му вярваш. Не мога да го разбера. Ами ако не го харесваш, смени го. Има достатъчно кадърни, свестни хора с опит или пък млади, интелигентни. Избираш някой, на който вярваш, но да казваш, на нищо не вярвам, всички лъжат, всичко е далавера, това е резултат. Защото знаете ли мен на времето как сме гледали? Ето, без ваксини нищо ми няма, казват някои от родителите. Да, без изобщо да предполагат къде е причината. Връщаме се към грипа в края на разговора ни. Очевидно, докато в България са задължителни ваксините и вие не се опитате с службите да поработите така, че да се преследва наказателно непоставянето на ваксини, няма да има решение. Всеки ще се чуди как да изложи системата или как да скрие детето си от поставянето на ваксини.
Кажете ми, за втората вълна споменахте преди малко грипната. Очакваме ли я наистина? Тя ще бъде ли с различни симптоми от сегашните? Висока температура? Много ми се иска да кажа, не, няма да има и вероятността да няма е 90%, така? Само че пълна гаранция няма. Ако има заболяване, за което никакви прогнози не може да правиш, това е грип. Каквото се иска прави, винаги вади нови щамове, един изненадва, винаги протича по начин, по който не очакваме. И тази година не очаквахме, че засегнати ще са младите хора и активната възраст, ама факт, че е така. Това са особености на щама. Така че втора вълна вероятно няма да има. Хубаво е, че минахме и пика в края на миналата седмица. Очевидно има спад на заболеваемостта, но това не значи, че няма да има нови случаи. Поне до края на февруари, а вероятно и някъде до средата на март, ще се циркулира вируса, ще се срещат хората, ще се заразяват, ще има и тежки случаи все още, но като цяло бройката значително ще намалее, защото при грипа, слава Богу, колкото бързо се дига, толкова бързо после изпада заболеваемостта. Кажете само за високата температура при възрастните и при малките, първи симптом за влизане на стационарно лечение в болница, нали така? Поне при този щам в момента. Само с една корекция. Да. Температурата е доста важен показател за тежестта на инфекцията, но понякога наблюдавам го и при майки, а и дори при хора, които се самолекуват, на всяка цена държат да я смъкнат температурата, а то не е съвсем точно. Температурата е реакция на организма, която се бори с вируса. И е реакция, която подпомага имунния отговор. Сега, когато говорим за 39-40, естествено, че трябва да се повлияе, защото ще получи гърч детето или пак е много тежко. Но температура от 37-8 градуса, нека да не е фикс идея да я смъкнем. По-важното е да приемем на време антивирусната терапия, тя сама ще спадне температурата, а не да блъскаме парацетамол на всеки 2 часа, докато падне температура. И колкото падне, инфекцията продължава. Тя продължава. Да се антивирусната развива. Терапия какво точно включва обаче, за да бъде максимално полезни? Какво да направим, като видим 37-38? При детето, казвате, парацетамола не е толкова важен. Не, нека се приема, когато има, да, но то няма да повлияе на вируса. Друго? На вируса влияят само две вещества. Казвам им, как са, генеричните наименования, за да ни казваме тесаузелтамивир и занамивир. Няма друго. Една хубава статия вчера видях, тя не е българска, която пише. Две неща лекуват грип, всичко друго е психотерапия. Само може да не е така, може Всекато да е малко крайно. Така медицинско, аз почна да се напрягам. Ама, да го кажем пак, за да не прахчетата ли или някакви други хапчета. Ами не, те, за възрастните са си скатули, за 5 дена сутрин вечер се вземат, за деца има суспензия, разтвор, слава Богу вече, защото в предната епидемия 2009-2010 се чухме какво даваме на децата. Нямаше детски форми. Сега има, прието в първите 48 часа, то почти отряза грипа 99%. Антибиотика? Ако обаче закъсне, антибиотик само ако има бактериална инфекция. Моето впечатление е, че 90% от пневмониите си бяха чисто вирусен тази година и антибиотика нямаше никакво място. И нямаше защо и да помогне. По принцип, какво препоръчвате, ако се стигне до такъв момент, след третия ден, нали така, взимането на антибиотик? Ако има установена... Само ако има данни, да. Ако кашлицата, то най-добре да го прецени лекар, но все пак и човек може да види, ако температурата не спада, кашлицата стане от суха, дразнеща, влажна, отхрачваща, усещаме някъде дълбоко в нас, това горе-долу е точен критерий, че имаме бактериална инфекция, ама той е антибиотика на сляпа, ако го вземем. Пак няма да има много полза, защото може въобще да не повлияе на... Трябва да има изследване за третия ден, обаче, доколко правилото за третия ден трябва да бъде спазвано от родителите, поне за децата? До голяма степен. Ако наистина симптомите ни отшумяват до третия, четвъртия ден, това е показател, че нещата не върват добре и има нужда от... Но преди това не бива да се взима антибиотик. Ми няма смисъл. Няма смисъл. Да. Защото иначе съм още отшуми. Точно. Бяхте изключително полезен. Много ви благодаря за това, че се нагърпихте и с задачата, която ви беше прехвърлена от Министерство на здравеопазването, да отговаряте за това, защо нямаме достатъчно адекватна превантивна политика. Но пък бяхте полезен с всички съвети, които дадахте, доктор Ангел Кунчев, на гости в студиото. Ние ще говорим за интелектуалците от Европа, които искат да спасят либералния ред. Как българските консерватори отвръщат на призивите? Разговорът ще видите след минута.